Антитела под формата на аерозол за активно вдишване могат да подобрят лечението на COVID-19, като блокират проникването на вируса в клетката. Това твърди доцент доктор Волфганг Любке, който работи по спасителния серум заедно със свои колеги от БАН и Александровска болница. Той е преподавател по животновъдни технологии във Великотърновския филиал на Висше училище по агробизнес и развитие на регионите. Като ветеринарен лекар и учен се труди в България вече 40 години. Този серум с антитела ще започне да се произвежда през следващата седмица по международен проект. Доктор Волфганг Любке е вирусолог и имунолог. Аз ръководя този проект, защото идеята за аерозолното прилагане на антитела при коронавирусни инфекции на респираторния тракт е моя. И цялата методика е разработена от мене. И също така изпробвана в далечното минало при пилета. Защото и при животните има коронавирусни инфекции и аз съм ветеринарен лекар. Тогава придобих първия опит. Коронавирусите се насочват или към респираторния тракт, или към храносмилателния тракт. И при едните и при другите случаи съм правил опити и успешно лечение с антитела. Как се добива серумът? Придобиването на антитела срещу този вирус може да стане по два начина. Единият начин е да се взима серум от преболедували хора, които са изградили имунитет, т.е. антитела срещу вируса. И това е най-простият начин, но при наличие на достатъчно наброй преболедували хора. Това в България в момента са около 300. И ние ще започнем с придобиване на серум и на антитела, съответно от преболедувалите, като ги използваме по същия начин, както доброволните кръводарители за даване на кръв. Вторият начин е инжектиране на възбудителя няколко пъти, последователно, с интервал от няколко дена на животни. Това могат да бъдат телета или коне. Защото по този начин получаваме големи количества антитела и разбира се, те ще бъдат необходими в случая. Серум от реконвалесентни пациенти, т.е. оздравели пациенти, ще отнеме около 10 дена максимум. Доцент Любке вече е направил опит да представи теорията си в Германия. Писал е до Централния институт по заразни болести Роберт Кох и е получил отговор, че ще разгледат предложението му. Уведомил с писма канцлера Ангела Меркел, председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен, даже папата и президента на Съединените щати Доналд Тръмп. Според него, България реагира много добре с максималното ограничаване на преките и косвени контакти, с изолирането и лекуването на болните и издирването на контактни хора. Той смята, че страната има възможност да стане еталон и да я сочат като световен пример. Въобще не съм помислил за някакви облаги или за някакво плагиатство. Аз искам всеки, който може да приложи този лесен начин на противодействие и най-ефикасния начин на противодействие час по-скоро, защото в света в момента боледуват не хиляди, не стотици хиляди, а вече милиони са заразени. 79-годишният експерт работи по програма за съживяване на селата, финансирана от германска организация и със съдействието на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите. За 25-годишния юбилей на вуза, доцент Любке бе удостоен с почетен медал за особени заслуги и издигане авторитета на учебното заведение. До ден днешен съм много доволен от това, което върша. Признат съм и като преподавател към ВУАР. Радвам се, че работя с студенти вече толкова години и все още работя с студенти. Това е едно голямо щастие, защото виждам, че моите идеи и начини и моите подходи попадат на плодородна почва. Имаме чудесни младежи, някои от тях ми се обаждат, че вече са изтласили, други се обаждат за помощ. Поддържам тесен контакт и с колегите. От вуза работим заедно и върху някои проекти, не само в ветераната медицина, а сега, например, върху един проект за съживяване на българските села на база на екоземеделие и биоземеделие.